Често ги засичам. И после не мога да бия. Да не си спи. Ела при Леля, ма. Ела. Къде се катериш? Да не паднеш само, моля. Я отдолу мини. Я мини отдолу. Мини отдолу. Дигни крачето и отдолу. Чакай манечкото, че го изпуснах от погледите. Аз сега се наблюдавам тук. Опа! Къде? И то са сине очко. Да. Еми те и двамата са светли очи. Може да се раждат, ама после се променят.